Корабът Седов е може би един от най-старите произведения 1920 година, уважаеми дами и господа. Той пристига тук за участие в този шип с регатата. Виждате невероятната визия и поздрава, капитанския поздрав с сирената, която навлезе тук сред останалите свои партньори, а и конкурентите. Ветроходи не само тук на пристанище Варна, може би един от най-чакваните ветроходи в цял свят. На 94 години е кораба Седов, произведен е 1920 година. Това е един кораб, който по предварителна информация по репарационен договор от Германия отива в Русия. И понеже говорим за размери, след като той е повече от 122 метра, бързам да кажа, че най-малкият плавателен съд, най-малкият кораб, който участва в регатата Толшин, е ветрохода Витяс от Русия. Той е дълъг само 11 метра. Как се маневрира с такъв голям кораб? Thank you.
Командира ли? Ама някой си има там... Не е добре. Да, много това е тия по-ма. Yeah, man.